Аз съм в Roblox и сега ще отваряме подаръци на евента. И трябва да изчакаме малко време и през това време ще говорим за giveaway. Giveaway ще ви кажа кои неща. Първо място Буда, второ Gravity, трето Quake. Който иска да участва, да коментира видеото и да каже участвам и да си пише ника. И след от днеска до 28, до 29 не от 29, а до 31 е giveaway. Giveaway ще бъде за новата година. И така. И остават 8 секунди, така че да видим какво ще ми се падне. Аз съм с White Fruit. Приготвям се да стрелям подаръка и да ми се падне нещо хубаво. Я да видим къде е моят подарък. Ето го. И какво ми се пада? Да го отвориме. Отворя се. Blizzard! What? Аз съм много голямо късметлия. Я да видим на другите какво ще ми се падне. Да знаете, че последващото или следващото видео ще бъде с един мой приятел, което ще ви кажа в другото видео как ще му викаме, защото истинското име не иска да си казва и аз съм като него. И така. И чао от мен.